Вие гледате канала Само нагоре и днес искам да си поговорим за бариерите, които ние сами поставяме пред нашите желания, пред нашите решения. Разбира се, не всички хора го правят, но някои хора го правят постоянно, други хора го правят от време на време, а трети въобще нямат такъв проблем. Но това е нещо, което забелязвам, че съществува. Например, да речем, че този месец искаш супер много финансовият ти поток да се увеличи, да е по-голям, да имаш повече приходи и заради това, естествено, трябва да изпратиш някакви фактури, да продадеш някакви неща, за да дойде този поток, нали така? Но, както ти трябва този поток, както искаш да имаш този успех, както искаш да го увеличиш, в същото време ти създаваш бариера това да се случи. Например, трябва да изпратиш фактура, по която да ти да получиш плащане и започваш с бариерата. Ами аз не съм изпратила, защото чакам отговор дали точно това е името на фирмата, която трябва да използвам във фактурата. А защо да не е? Каква е причината, която те накара да поставиш тази бариера? Защо да имаш такъв проблем, че това да не е? Фирмата има едно име, най-вероятно със същото име, използват и за фактуриране. А ако не е така и наистина използват друго име, друга фирма, те просто ще кажат: променете името на фирмата във фактурата. Голяма работа, лесно ще се промени това. Но въпросът е как ни хрумва дори, че може да възникне такъв проблем или такава бариера. И това е за много неща. Не само в бизнеса, разбира се, но да речем, сега ще дам примери повече в бизнеса, защото са по-пресни за мен, но да речем, сте търговец и трябва да правите студени обаждания. Хора, които никога не са чували, не са ви виждали, не знаят нищичко за вас. Обаче решавате, че няма да им звъните, само ще им пишете, защото си измисляте бариерата, че най-вероятно те няма да имат желание да ви чуят и всичките хора, които не са виждали, не са ви чували, с които искате да се свържете и са потенциални ваши клиенти, бариера сте си създал, че всичките те предпочитат да получат нещо писмено, отколкото да има някой на телефона, който да им обясни и така нататък. И вие си създавате тази бариера и започвате само да пишете. Кой получил, кой не получил, изпращате 100-200 имейла, никой не ви отговаря. Никой не ви отговаря. Но ако почнете да звъните, ще видите, да речем от 20 обаждания, 5 имат желание да се видят с вас, да разберат повече, останалите 15 може и да нямат. Но 5 е по-добре, отколкото 100 изпратени имейла или 200 изпратени имейла и 0 отговор. Или хайде един, да сме оптимистично настроени. Това е бариера, която ние сами слагаме пред себе си, която ние дори не сме проверили. Това има общо малко и с предното видео за фиксираните идеи. Но по този начин, как да кажа, променяме играта. Правиме по-малка, променяме желанията си. Искаме това, обаче, нека си поставим проблем, даже да го няма, ние ще го поставим, ще почнем да решаваме този проблем. Това е нещо, което просто исках да поговорим за него, за да насоча вашето внимание към това, да видите в кои моменти и за какво си създавате бариери, които са абсолютно излишни. Просто исках да насоча вашето внимание към това, защото понякога дори знанието за това може да ви помогне да си кажете: не, това е просто някаква моя представа, която дори не съм проверил дали е вярна и няма нужда от тази бариера. Просто няма нужда от нея. Тя е там. Защо я създавам, не знам. Има много причини за това. Между другото, скоро ще правим един семинар Дианетика, на който може да видите всеки един от нас колко много бариери може да създаде в личния си живот, без дори да ги осъзнава, без дори въобще да знае защо и как действа и живее с тях, и те определят начина му на живот, как се чувства и така нататък.
Така че ви каня на този семинар "Анатомия на човешкия ум" се казва. Също в книгата "Дианетика" може да научите повече за тези бариери и измислени проблеми, които ни спират и не само неща от предишен опит, които ни възпрепятстват. Но това е всъщност, което исках да разгледаме в това видео, и това са тези бариери, които си слагаме. Тези спирачки, които ние сами поставяме, за да не стигнем там, където искаме да стигнем. И първоначално имаме много добро желание, много добро силно решение. Да, сега ще постигна това, искам това. И веднага след това излиза тази гадна мъничка бариера, която започва да променя нашата нагласа, заради която ние започваме да решаваме друг проблем, а не основния, или да не следваме целта, която искаме ние. Просто отиваме в тотално различна посока. Това беше от мен. Ако ви е харесало това видео, можете да го споделите, или пък да го харесате, или пък да се абонирате за нашия канал. До скоро!